това е втория програмен период на оперативна програма за храни, която се финансира от европейските фондове. И в момента или днес ние стартираме с втори транш на програма 2016. По известни или по обективни причини по-скоро тази програма се забави малко във времето, но така иначе до 4 май ние ще раздаваме храни по втори транш на програма 2016, с което на практика и ще финализираме тази програма 2016. Важно е да се каже, че на втори транш правоимащи лица, които са 6840 на територията на Добричка област, ще получат 7 вида хранителни продукти. Леща, бисквити, лютиница, доматено пюре, грах, така, които са с общо тегло 16 кг и 320 грама на обща стойност 46 лева. Наред с раздаването на хранителните продукти, също е важно да се подчертая, че сме създали организация да информираме всички правоимащи лица по съпътстващи мерки на програмата, които са допълнителна информация, която е необходима за тези хора. Тази информация се изразява в това, че по време на раздаването нашите сътрудници, нашите отговорници тук на пунктове ще им раздават брошури, ще им мерят кръвното налягане, ще ги теглят по съпътстваща мерка за здравословно хранене. Така също другите съпътстващи мерки са да ги насочват към социалните грижи, при условие, че те се интересуват от това какви им са правата, какво биха могли да получават като социални помощи. Друга съпътстваща мярка е да им така казваме и да им показваме, а също така да водим и съответни обучения по оказване на първа помощ и взаимопомощ, да са готови за бедствени ситуации. Така също имаме съпътстваща мярка по отношение на ранното детско развитие. Вече успяхме да направим 3 сесии с правоимащите лица и техните деца до 1 година. Така че този транш се отличава малко от първия основен през миналата година, точно по тази компонента съпътстващи мерки. Искам да попитам, миналата година колко от тези 6000 и повече правоимащи дойдоха да си получат полагащото им се? Така, миналата година правоимащите бяха някъде около 7200 човека, тъй като по време на самото раздаване броя на правоимащи лица се коригира от Агенция социално подпомагане. Тогава бяха включени допълнителни групи, така че числото беше по-високо, но в процент мога да ви кажа, че 90% от всички правоимащи лица на територията на Добричка област се получиха хранителните продукти и тогава се раздаваха 10 вида хранителни продукти с тегло някъде около 38-40 кг. На по-висока стойност бяха хранителните продукти, поради това, че допълнително в този списък бяха включени 3 продукта повече. А ако човек, който миналата година не си е получил хранителните продукти и сега има право, ще си получили и предходните продукти или вече е загубил правото? Значи уточнявам, всички тези, които в момента си получават хранителните продукти, те са същите, които миналата година на първи транс се получиха. Тогава също бяхме им дали възможност втори път да дойдат и да си ги получат. Тази година не мога да ви кажа, това е по решение на управляващия орган, отново казвам, Агенция социално подпомагане. Ако има такава опция, тези, които не са успели да се вземат в тази време рамка, тогава бихме могли да ги уведомим, ако имат съответно правата да си ги получат допълнително. Тези пунктове 3, които са тук и 2 на Бачо Киро, ще работят всеки Божи ден? Всеки делничен ден от 9 до 16 часа. Разбира се, когато има празници, почивни пунктовите не работят, защото на пунктовите работят наши доброволци, както виждате. Но така иначе дата е 4 май. До 4 май ще приканим всички тия 2244 човека, които са в град Добрич, да дойдат да си получат хранителните продукти.